Така. Вие отскоро сте председател на САП. Отскоро, от 5 месеца. От 5 месеца. Какво заварихте в САП, като станахте председател? Заварих не особено така добра картина. По принцип САП е в криза от доста години. Членския състав на Съюза е доста така с напреднала възраст. Голяма част от членовете на Съюза на архитектите се членуват като че ли по навик. А в същото време Съюза на архитектите е една организация с традиции, която има място в обществения живот на България, и аз бях включил в изборната ми програма, че трябва да се възстанови престижа и статута както на Съюза на архитектите, така и на архитектите изобщо. И заглавието на програмата ми беше САП презареждане. Така че амбициите са ми да върнем престижа на нашия съюз и то да го върнем по най-естествения начин, като привлечем колегията отново да има желание да членува в Съюза на архитектите. Споменахте традиции. Какви са традициите, които са олегнали в годините в САП? Традициите са доста отдавна във времето. Още от времето на първата професионална организация, която е създадена в България, 1893 година, която се нарича Българско инженерно архитектно дружество. БИАТ. По-известно като БИАТ. За съжаление, сред младите хора БИАТ има съвсем друго значение. Но това е началото на организираната структура професионална на архитекти и инженери в България. Добре, тук може би трябва да зададем въпроса. Защо в момента има КАП, КИП, САП и отделно БИАТ и още може би 5 организации, занимаващи се с архитектура и инженерство? Не са 5 в момента. Има като организации, създадени с закона за камарите, Камара на архитектите и Камара на инженерите в инвестиционното проектиране. Това са структури, които са създадени по примера на практика всички европейски страни, които имат една много съществена и много важна задача. Това е да дават правоспособност на инженерите и архитектите, както и да отнемат правоспособност. Тъй като нашите професии са със сериозна обществена значимост и не само значимост, професиите нашите на архитектите и инженерите са с голяма важност за живота и за здравето на всички, на цялото население, за организацията на градовете ни, за организацията на пространството изобщо. И за това в държавите от белия свят са приели, че професионалните общности трябва да поемат от държавата задължението, но и отговорността да оправомощават хората, които се занимават с проектиране, архитекти и инженери. Докато Съюза на архитектите по-скоро спазва традициите на първото българско дружество, БИАТ, което е дружество, което организирано
дава възможност за водене на един професионален живот между архитектите, като в този професионален живот, според мен, би трябвало да се включват дискусии професионални, да се включват решаване на професионални задачи, да се включват отношения между гилдията на архитектите и на инженерите с властта, било общинска, било държавна, да дават възможност за развитие на младите хора чрез допълнителни професионални дискусии, професионални беседи, среща на младото и на старото поколение. Това, примерно, вие като млад човек едва ли го оценявате и го осъзнавате, но едно време старите социалистически проектантски организации, които бяха по 500, по 1000, по 1500, имаше проектантски с 2000 души. Начина на тяхната работа успяваше да направи така, че да се предава опита от по-старото поколение на по-младото. Сега вече всеки се занимава с собствения си бизнес, с собствените си работа и контактите между професионалистите в нашите гилдии намаляха катастрофално. В последно време наблюдавам, че повечето колеги не отиват някъде, вършат си работата и се прибират и до там. Архитектурата и архитектурният живот са от 9 до 6. Значи това не е въпросът във времето. Въпросът е в начина, по който контактуват колегията, защото примерно един от начините, които се предаваше опита от млади на стари, от стари на млади, бяха така наречените съвети. Във всяка проектантска имаше съвет, на който колектива представя проекта си пред останалия състав на проектантската организация, задават се въпроси, проектантите отговарят на въпроси. По-младите обикновено не участваха в тези дискусии, но те слушаха и виждаха. И имаха възможност да научават нещата от професията от първа ръка. Сега вече има новите начини на общуване, интернет, форумите, но форумите не дават професионална възможност. За съжаление, форумите в по-голяма част от случаите са начин, по който един колега може да критикува или, направо да кажем, да оплюе друг колега. Разговора липсва, личният контакт липсва и това, според мен, би трябвало да бъде една от основните функции на Съюза на архитектите. Как САП смята да го възстанови това нещо, този контакт? Няма да е никак лесно. Но първо трябва да направим така, че тук тази сграда, и не само тази сграда, разбира се, навсякъде в страната сградите, които са на Съюза на архитектите, да станат местата, където да дадат възможност на колегията да има професионални контакти и професионални събития. Второто е, че трябва да направим така, че на младите хора да им стане интересно да посещават тия събития, защото, за съжаление, повечето от нашите събития, аз имам вече наблюдения, събират една доста възрастна аудитория. Няма интерес у младите хора, но те и тия събития така са направени, че не създават интерес. Това може би ще ми бъде един от въпросите. Има ли статистика каква е средната възраст? Статистика няма, но по белите коси, които се събират тук, може да си направи човек заключението. Няма да е никак лесно да се привличат младите хора, да се привлича интереса, защото няма сила на принудата, която да накара младите хора да дойдат тук и да членуват и да участват в живота на такива организации като Съюза. Аз имам една любима реплика, че на човек можеш на сила да му вземеш, но на сила не можеш да му дадеш.
Тоест, ние трябва да направим такъв продукт, че да създадем интерес при младите хора и те да дойдат по желание, доброволно, с чувството, че търсят професионален контакт. Това как смятате да го направите? Защото аз наблюдавам, че младите хора сме доста пасивни. Младите хора са пасивни, но не съвсем. Те се активизират, когато имат някакво предизвикателство, когато им се предложи нещо интересно и начина, по който, примерно, се развиват сега модерните медии, с всички тия неща, които станаха много актуални напоследък, с начина, по който се създават включително нови професии в публичното пространство, инфлуенсъри, влогъри и така нататък, говори, че има начин младите хора да се привличат. Самия факт, че тези така наречени инфлуенсъри или влогъри събират публика от хиляди хора в техните интернет изяви, говори, че има начин, само че ние трябва да го намерим и трябва да го намерим така, че да станем интересни на тия млади хора, които видимо търсят нещо интересно. Те го търсят на първо време в интернет, но ние успеем ли да ги мотивираме през интернет, ние ще успеем да ги докараме и тук за личен контакт, за професионален личен контакт. Една от задачите, които в момента работим, е да направим изцяло нов сайт на Съюза на архитектите, който да бъде конструиран така, че да може първо да е достъпен, второ да даде възможност за различни направления, младите хора да търсят това, което ги интересува, и трето да може през тази медия да привлече и лично присъствие. Аз мисля, че ще можем да успеем. В това отношение съм оптимист. Сега започваме да работим и една поредица от конференции, първата от които ще бъде на 7 декември. Тя е с тема, която заимствахме от Биеналето, а темата на Биеналето е образованието, придвижване от мрак към светлина, като специално ще се занимаем на тая конференция с училищните сгради в няколко аспекта. Мисля, че конференцията е направена така, че да създаде интерес. Освен това, идеята е да я направим и с директно излъчване в интернет, т.е. който не може да дойде или не желае да дойде или не желае да седи и да слуша докладите, може да го гледа по интернет или в последствие да си избере този доклад, който го интересува, да го изгледа и да го изслуша на запис. Оттам нататък следващата конференция, която сме замислили, е да бъде за Витоша. Една болна тема за мен. Още от когато бях в Столична община. Една тема, която според мен трябва да е болна и за всички софиянци. И тя е болна. Цяла Витоша е в тотална разруха от много години и за съжаление няма изгледи скоро да се оправят нещата. Моето намерение е точно през професионалната дискусия да срещнем всички, които досега говорят и дават някакви предложения, по-скоро на темата Витоша предложения малко се дават, повече се напада врага, в кавички, т.е. хората, които не мислят като нас. Намерението ми е да ги съберем на едно място всички, които помежду си се нападат един друг и лице в лице да си кажат
нещата и да се опитаме да стигнем до някакво професионално решение. Понеже Витоша е тема и на младите хора, и на хората, които карат ски, и на хората, които обичат планинското колоездене, и на хората, които обичат планинския туризъм, аз мисля, че това също ще бъде начин да привлечем млади хора в дейността, която развиваме в Съюза на архитектите. Преди, може би, вече 10 години имаше архитектурна критика Лота. Те доста критикуваха хората, но има ли намерение САП да има някаква архитектурна критика, която да е по-насочена към младите хора, които те първо стъпват в професията? Не само има, ние направихме първата стъпка. В новата редакционна колегия на списание Архитектура сме поканили една от членовете на Лота и доколкото знам, тя се е съгласила. Аз едва ли се надценявам като интерес на такъв тип хора, като колегите, които правеха Лота, ама след като аз напуснах, имам чувство, че те загубиха интерес към архитектурната критика и се разпаднаха. Не мога да не подчертая, че аз бях много горд, че точно тая структура беше ме обявила за събитие архитектурно на годината, по-точно моята оставка от позицията главен архитект, което беше така много висока оценка за позицията ми в архитектурната гилдия. Може да е отрицателна, но все пак по тяхна преценка, но все пак да излезе като архитектурно събитие на годината и то с доста гласове над всички останали предложени за архитектурно събитие. Но аз съм категорично за архитектурната критика и никога не съм приемал критиката като нападка, като обида, като някаква агресия. Напротив, ние трябва да свикнем, че има хора и на друго мнение, но винаги пък съм бил на позицията, че трябва да се дава право на глас на всички страни. Тоест, ако мен като професионалист ме нападат, аз бих искал, и то не през някакви медии или през някакви печатни издания, а директно да коментираме и да спорим. При нас в повечето случаи спорът е безмислен, защото спорещите страни подхождат към него като абе ти ми говори каквото си искаш, аз моето мнение няма да си го сменя. Което не е продуктивно. Спора, според мене, би трябвало да бъде позиция с аргументи и ако от срещната страна има наистина аргументи, които са по-добри от твоите, логично е, колкото и да ти е неприятно, да приемеш аргументите на отсрещния. Аз самия имам още от едно време имам афинитет към спора. Дори някой път съм се тренирал споря, защитавайки позиция, която самия аз не приемам. Но заради аргументите в спора и заради, примерно, удоволствието, че ти можеш да спечелиш спор с позиция, която самия ти не приемаш, е така доста... Това на Запад го имат в образователната система и те са кръжоци по дебат. И им дават от различни теми, които да защитават, независимо дали ги харесват или не. Което мисля, че е много полезно в нашето общество. За съжаление, ние сме много далеч от тия практики, не само като обучение, ние сме като менталитет далеч. Защото при нас наистина спора се приема, че този, който спори с тебе и е против твоята теза, те обижда, те напада, те атакува некоректно и така нататък. Спора би трябвало да бъде спор, за да има резултат, да има полза. А тези пък, които са
зрителите или слушателите или свидетелите на спорта да си създадат собствено мнение. Погледнете изборите. Изборите са един спор с аргументи. Отиваме в друга тема. Не, тя е същата тема, защото менталитета на нацията, огледалото му са изборите. По-скоро искам да попитам как минават споровете в САП. Спорове в САП за сега няма, но ви уверявам, че ще има. И ще има спорове, които трябва да са с мотиви. На каква тематика? И това също е едно от нещата, които считам, че младите хора ще ги заинтригува. На каква тематика ще се споровете в САП? На всякаква тематика. Примерно днес говорих с архитект Казаков по проблема затворените комплекси. Той го постави като тема, защото има затворени комплекси, които са по-вътре в вътрешната част на града, които разрушават структурата на града. Те пречат на преминаването на хората и ги карат да заобикалят, което значи, че те всъщност са едни тумори в структурата на града. Има затворени комплекси, които са далеч извън града и те не пречат никому, а създават сигурност, специална среда за тия, които са вътре. Това е една тема, която, защото други хора защитават обратното. Затворения комплекс е затворен комплекс, независимо къде се намира. Той привлича клиенти, защото тия клиенти търсят сигурност, търсят спокойствие, търсят да имат среда тяхна си само, без да им се мешат навлеци. Това може да бъде един спор, който мисля, че ще е интересен, защото така или иначе затворените комплекси са мода. Те хората си ги търсят и си ги купуват. Да, и тук професионално мисля, че ние можем да направим един доста интересен спор. Спора бихме могли да направим една дискусия за високите сгради. Високите сгради са една тема, която ме вълнува много отдавна. Бяха ми пришили на мене, като че ли аз съм привърженик на небостъргачите и съм бил причина да се направят сумати небостъргачи. Аз винаги съм бил, да не кажа против, но винаги съм бил много резервиран към високите сгради в София. И това го има документирано, защото тук може да се правят всякакви вариации на тема за мен и в отношението ми към високите сгради, но аз съм го заявявал това на интервюта, които ги има в медиите от 2008-2009 година. Аз за високите сгради много харесвам един цитат, който твърдя, че бил на Николай Хайтов. Ако градът представлява един хор, който пее една хубава задружна песен, високите сгради са като едни хористи, които ни в клин, ни в ръкав викат ура. Но в същото време има привърженици на високите сгради. Направиха се вече. Завършва се най-високата сграда на Балканския полуостров, 210 метра. Със сигурност има. Високите сгради имат и други доста сериозни недостатъци. Те не са икономически ефективни. Градоустройствено са много спорни, но имат място. Има инвеститори, които желаят да бъдат най-високата сграда тяхна. Аз имах инвеститор, който искаше 2 метра да е по-висока сградата, но да е по-висока, отколкото Skyford, която се строи сега. Така че това също може да бъде един елемент на професионална дискусия, който не че ще даде решение, но според мен тук по-скоро колегията може да се идентифицира с някой от решенията, а пък публиката да си създаде собствено мнение. Дали самите колеги, които слушат и гледат спора, биха приели решение, че те самите няма да поддържат високите сгради, а ще се опитват да имат някакви ограничения през самите техните проекти. Тук не говоря за спазване на правила, тук говоря за
професионално отношение към този тип проблем архитектурен. Защото правилата са нещо, което е съвсем различно от професионалното отношение. Един пример ще дам. 2008 година бях в Йерусалим, в Тел Авив всъщност. До Йерусалим така и не стигнах, така че не съм хаджия. И там имах среща с главния архитект на Тел Авив. И той ме заведе на един комплекс, който е от 3 сгради. Една триъгълна, една кръгла и една квадратна. И тия сгради са на 180, на 200 и на 220 метра. Разгледай ги, той ме запозна с голям търговски комплекс в първите 3 етажа. И аз го попитах, защото гледам през улицата и 4-етажни блокчета. Не протестират ли тия хора? Питах го, кой дава разрешението за тия високи сгради, и той ми каза, аз го давам. Ми казвам, тия хора не протестират ли? Ми казва, имаше при първата висока сграда, която пуснах, имаше жалби от живеещи съседство. Но казва, мъдрият еврейски съд разпореди да се направи анализ. Имотите в тия сгради, които са съседни и са ниски, пада ли им цената или се повишава? И анализа показа, че когато са до висока сграда, цените на имотите в тия ниски сгради се дигат повече от 2 пъти. При което съда разпореди, че нямат основание да се жалват собствениците, защото след като цената на имотите им се дига 2 пъти, те спокойно могат да ги продадат с печалба и да си купат жилище в место, където наблизо няма никаква висока сграда. Но ми каза и предисторията, как са се появили високите сгради в Тел Авив. Каза мисля, че 98 или 99 година в Тел Авив по техните норми градоустройствени не е могло да се строят сгради повече от 5 етажа. Но всъщност Тел Авив са съседни 2 сграда, единия е Тел Авив, другия не си спомням как се казваше, от които ги дели улица. Те са формално разделени в 2 общини, но са на практика една урбанистична структура. И казва, в съседния град започнаха да се строят високи сгради. А когато започват да се строят високи сгради, там се стичат пари. И казва, нашите хора тук от Общински съвет ли управлението на града, в един момент, като видят, че парите започват да течат към съседния град, се събраха и решиха, че ще разрешат високо строителство и в Тел Авив. Тоест, когато икономиката е най-отпред и когато имаш мотиви за или против да разрешаваш и да се съобразяваш с общественото мнение, се оказва, че нещата са доста елементарни. И праволинейни. Не бих казал праволинейни, но лесни и за решение, и за обяснение. Защото при нас решенията са едно, а след решенията идват едни дълги обяснения, в които винаги той, който обяснява, е грешник.